Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 28. Да се построи правоъгълен триъгълник по зададени катет и хипотенуза. Нека АБ бъде произволният катет, който ни е даден, и CD хипотенузата на правоъгълния триъгълник, който трябва да построиме. Построяваме произволна права. От произволна точка върху правата издигаме перпендикуляр. Нанасяме точка Е окръжност радиус АБ, значи окръжност център Е и радиус АБ, който пресича правата перпендикулярна към произволната права в две точки. През точка H построяваме втора окръжност радиус CD и център точка H. Който пресича произволната права в две точки. Така построеният триъгълник HE EG е търсения. Триъгълник EGH е търсения правоъгълен триъгълник.